А що се отнася до софт? Софт наистина още не е, в смисъл в момента се изговаря от 7-8 години. Вече така малко по... малко по-далеч от идеологическите окраски, емоционалните, с които беше свързан преди. Макар че отново се оказва, че той идва, защото трябва да бъде изговорен естествено въпроса с технологията на тази власт, който още не е ясен къде е дошъл. Сега с изваждането на досиетата, макар и частично, това нещо също трябва да бъде преговорено, да се види. Въпросът е дали ще се направят някакви изводи от това и аз съмнявам, както казах примера с това, което се случва с онкоболните и с това, че това няма никакъв резонанс, означава, че просто повечето хора ще го приемат като жълта новина. Що се отнася до соца вътре, при мен е свързано и с това, просто че аз в такова семейство съм отрасъл. Въпреки, че убежденията ми са дясноцентристки, да кажем, което е било така един проблем в определен момент в общуването ми с близките ми хора, естествено. Аз винаги съм държал на своите позиции и заради това не ме е страх и да ги изложа в една книга. Не си мисля, че казвам някаква глупост, нали? Защото това са някакви проверени неща, които съм се опитвал в рамките на някаква интелектуална борба да си ги извоювам като собствени убеждения.